Ой, Коледо, май Коледо, роди ми се Боже чедо, чест и слава домина, и тръгнах от коледари да намерят млада Бога. Добре дошъл да му кажа, кръшни песни да му пеят, славно име да му сладат. Ой, Коледо, май Коледо. Thank you.
да сте живи, да са живи, да са здрави. Да са живи, да са здрави, за да получим листата. На гледа директорите с пулка, на учителите с пулка, да пишат с цици, да почат главици, път розиндадие, добро възпитание. Браво! От името на всички колеги и Общински съвет Тунджа искаме да ви благодарим за чудесната програма, която изпълнихте, и за великолепните пожелания, които отправихте към нас и към всички жители на община Тунджа. Ай, давай, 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 давай